Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с Реалност, поредното шоу, в което ми се налага да бъда Еленко Ангелов. Хората, които гледат редовно Реалност, знаят, че гостите тук са изключително готини. Не е случайност, че са мои приятели, но тук ще видите и хора, които не харесвам толкова, но ще продължавам да гледам и да търся най-светлото в тях и да гледам него. Целта на Code Health на телевизията, която ще ви дава толкова здравословни и готини неща, е една единствена – да бъдем все по-добра версия на самите себе си. Ако някога сте се запитвали, ако не сте, ще ми паднете в очите, какъв е смисъл на човешкия живот, ще ви кажа какво ми каза един мъдрец преди много време. Ще го споделя с вас. Смисълът на живота е, че няма смисъл. И точно това е най-големия дар. Смисълът, който му придаде всеки един от нас, без да забравяме, че живееме с хора от други раси, хора от други вероисповедания. Това не го изрязвайте. Хора от други вероисповедания. В това шоу няма аутокю, няма слушалки, всичко се случва пред вас. Всичко идва от сърце и за тези от вас, които имате сърца. Спирам с тези монолози, защото като Фидел Кастро мога да продължавам и цял ден. Искам само да продължа темата от минали предавания за приятелството. Приятел ви е само този, с когото ви е приятно. Всичко друго е някаква форма на бизнес или паразитизъм. Истинското приятелско чувство е нещото, което отговаря кои сме ние. Още в първите броеве започнах така. Уважаеми зрители, вие сте. Кои сте вие? За да разберете кои сте вие, вижте. Клишеено е вярно, поне 5 човека, с които прекарвате времето си. Средностатистически това сте вие, сбор от тези 5 човека. На повечето от вас, от нас се налага да прекарваме реалността си с хора далеч от мечтаното и приятното, но се запитайте с какво ги привлякох. Запитвате се, благодаря ви. Днешният ни гост е изключително приятен, красив и умен. И имам доказателство за това нещо, защото тя е победителка в един недалечното минало конкурс, наречен Умна и красива. В една национална телевизия, едно шоу, което се измести, тя ще разкаже повече, но тя е тук за нещо, което ще бъде толкова полезно, независимо дали сте детектив, дали сте HR, дали сте обикновен човек, дали сте ревнив до мозъка на костите си, нещо, което тя ще разкрие и надявам се да ни гостува отново. Още от сега се застрахувам, че гостите, които идват, буквално ги карам тук да се кълнат в Библията, че ще дойдат пак, наречено физиогномика. Млъквам с моите монолози и ви представям една много красива дама, Валерия Цимбал. Добре дошла. Добре, Еленко. Благодаря. Добре за Валио. Стиска много хубаво, здраво. По-мърски. Правилно ли го казах? Валерия Цимбал. Да. Цимбал. Хващаме разговора и почваме. Започваме. Имаме много въпроси. Цимбал звучи нещо руско-украинско. Украинско. Украинска фамилия. В България аз съм свикнала да ми казват Цимбал, но правилно съм Цимбал. Но това е някакси не е много... Музикално ми звучи, има ли нещо? Да, има от музикален инструмент симбали. Да. Едни такива, където с едни лъжици и струни. Един много мелодичен инструмент. Правилно ли казах, че ти си победителка в конкурс, наречен Умна и красива? Да, благодаря ти. Ама това трябва да се седи в твоята визитка. Наистина, това е в моя биография. Не, аз много се гордея. Мога да кажа, че това е един от много силни моменти. И интересна истина, бъдейки на това шоу, аз вече се интересувах от физиогномика и навсякъде тогава с мен... Тогава стартира, защото ние ще говорим основно за физиогномиката и ти си човека за България за физиогномиката. Да, за сега. Но преди това още една скоба. Ти от колко време си в България? От 2009-та, това колко прави? Тук си омъжена? Тук съм омъжена. Еми, колко прави? Близо 11 години близо... прави. И няма да кажа на колко години дойдох в България, ще пропуснем този момент. Добре, ти носиш твоето си име, не на съпруга? Да, си оставих моето име. А как името на съпругата? Димитър. Фамилията? Ценов. Димитър Ценов. То е близко. Ценов. Ценов, Цимбал. Реших има ли смисъл да сменявам всички документи, само да от Цимбал да стана Ценов. Виждал съм снимки с... снимки. Аз съм го виждал дори на живо. Да. Твоето детенце. Да, как се казва? Идвахме при теб. Александър.
Как му казваш на Горе? Саша. Саша. Саша, Саня, Шурик. Това са такива рускоговорещи начини. Ти да си вече 11 години в България. Говориш много по-добре от, да не казвам от коя. Така, благодаря. Как мислиш? На какъв език мислиш? На руски. На руски мислиш все още. Но когато става въпрос за нещо, което абсолютно 100% българско, обръщам мисленето си на български език и започвам да го мисля на български. Но все пак, ако ми трябва някакви душевни дълбоки изводи по въпроса, отивам в руски език. Не мога да кажа, че е мой език, аз все пак съм украинка, нали, наполовина украинка, наполовина молдовка. Майка ми е от Молдова. Но така се получи, че техния общ език между украинец и молдовка беше руския. Нали, Съветския съюз, общ език руския. И оттам всъщност аз пораснах в рускоговоряща среда, въпреки че моите корни са украински и молдовски. И вече моето дете носи физиогномика. Да, физиогномика. Сега, доколко паралелите с друга подобна наука, като френология, имат допирателни? Много качествен въпрос, благодаря ти. И аз благодаря. Наистина, има много различни теории около физиогномика и всеки път ми се налага да обяснявам. Най-първото, извини ме. Да. Само рационални хора ни гледат. Те веднага ще подскочат. Ма това не е точно наука. Да, аз много обичам такива подскоци. Аз много ги обичам. Аз толерирам ги. Може да се нарече метод, който също е емпиричен. Абсолютно. Физиогномиката. Нали, има рисунки на Рошарх. Да. Има тестове. Както рисунка на Рошарх, така и тест зависи от настроения днес, сега и тук, нали? Разбирам. Знаеш, тези големи корпоративни тестове, които сега са много модерни в HR направление, примерно правят психотест на цял персонал. И ти в какво си настроение дошъл днес, такъв ще е резултат. Добре, да се постараем да го обясним като на шестокласник. Физиогномиката е сериозен метод за мен, да. За четене на лице, да. Характер. Да. Това какво ни помага? Дали да го вземем за бизнес партньор, за любовен партньор. Да избереш си този, който ще те управлява. Когато знаеш физиогномика, ставаш по говориш дори за избори. Абсолютно. Да четеме лицата, езика на тялото на хора, които претендират, че могат да ни управляват. Да. Дали този човек наистина печели твоето доверие. Значи това помага и в бизнес преговори, и в семейния живот, абсолютно. И в корпоративния свят. Да. Така. Ти си представител на руска школа за България. Украинска. Украинска. Да. Всъщност руско-украинска те са от един произход. Нали, база им КГБ преди много време, преди много години. Намесихме и КГБ. Нямаше как без тях. Но аз смятам, че тази школа е една от най-силните, най-добре разработени. И въз основа на тази школа е психофизиология. Ама това е много готино, защото ти вече виждах във Фейсбук, че ти правиш обучение. Не ти, а каниш специалисти. И хората, и които те последват в социалните мрежи, могат да си получат информация. Абсолютно. Да, ти ме покани на две събития, които бях в чужбина, не можах да дойда, но веднага ти контрирах в мой си арогантен стил. Абе, аз съм гледал Излъжиме сериала с... Там герой се казваше доктор Уайтман. Да, няма как да не си не го гледала. Бъркам, на български преведен Излъжиме или Lie to Me. Поне два сезона има със сигурност. Не мога да кажа как е преведено на български. Гледал ли си серия? Аз гледах го на английски. Да, това свързано ли е с физиогномиката, която ти представиш? Да, но на Пол Екман. Това е, и както тръгнах да казвам, има различни школи в физиогномика. Нали, има руско-украинска, американска, Пол Екман. Точно цялата security система в щати и на летища сега е построена върху Пол Екман система. Значи, уважаеми рационални и научни хора, базира се на нещо много сериозно и го използват за сериозна наука. Виж, да, така е. Но това аз имам въпроси четене на лице ли? Да, абсолютно. Това е четене на лице. Да. Доколко ти влизаш в ролята на детектив или то става спонтанно, без да го искаш, веднага виждаш човек. Няма как да не ти дам пример, ако ме мислиш за човек. Ти си насреща мен. Ти можеш да четеш и можеш да научиш хората, които изкарват и сертифицират в такива школи. Те получават сертификат, хора, които могат да разчитат лица. Да. И да предотвратят лъжи, да предотвратят лицемерие, да предотвратят всички задкулисни... Но чак толкова дълбоко. Физиогномика дава ти маркер. Но е най-големия смутаняк ли може да се научи на физиогномика? Ами, ако има желание, мерак, що да не. Но зависи какъв подход ще избереш. Няма нещо лошо или абсолютно зло или абсолютно добро. Има маркер, ти зависи как ще го използваш ти. Добре, в твоето по същество ръце. Да бъдем максимално полезни на хората. Започваме с един от най-полезните съвети. Какво се гледа в едно лице първо като знак? Сега, разделяме хората като всяко нещо в тази реалност. На
любов и на страх. Да. На добро. Да. Ма добро за нас и на зло. Да. Злото може да се разпредели на злонамерено, зловредно, злосторно и така нататък. Но въпросът от тази точка е какво добро има за мен, от какво зло трябва да се пазим. Виждаш един човек, какво е най-показателно за него? Сега като си махне маската вече, нали? Mm-hmm. Дори с маска ти можеш да го разчетеш. Ние всички сме физиогномисти. Интуитивно много бързо усещаме нещата. Да, нали, знаеш, първи контакт очи и следващата, даже доля на секунди, ние гледаме зъби. Но го правим абсолютно подсъзнателно. Защо? Има че това е оръжие. Да. Има го в сериала. Самия доктор Уайтман казва, че той си избираш как хора от екипа имат природна изострена дарба, mm-hmm. веднага да надушват човека. Mm-hmm. Колко послъгва, колко украсява. На времето имаше едни БТА паралели. Много преди да ти да дойдеш в България. Много любимо списание. Всички това ни беше Фейсбука. И имаше постоянно съвети за езика на тялото. Ако човек прикрива уста, пипа нос. Да. Влязал съм доста заради професията ми в дълбините на тези неща. Искам да ви кажа, уважаеми зрители, да не бързате, нали, с разни статики, да, mm-hmm. ако наистина ви влече, да потърсите по-професионално обучение. Не винаги слагането на ръка означава, че лъжа. Може да е просто, че не искам да казвам цялата истина. Да. Гледайки, анализирайки собствени предания, често виждам, че права е това. Mm-hmm. Нали, което означава, че си държа малко езика за зъбите, за да не нарана хора, които не са в студиото. Много говоря. Я да млъкна. Кажи ми конкретния въпрос, който три пъти се опитвам да задам и сам си се прекъсвам. Какво да гледам в едно лице? Както казах, очи, зъби и вече след това следващото какво най-изпъкнато в лицето. То ни прави впечатление. Или ако са големи очи, ние ги забелязвам. Ако човек има гъсти, вежди, ние ги забелязвам. Голям нос, съответно, пак ще забележим. Нали, това, което голямо, всъщност това е основния маркер. Аз какво харесвам на физиогномика, че това е психофизиология, когнитивно поведение въз основата на физиогномика. Всъщност, какво е челюст? Нали? Физиогномика казва, че това са генерали, не знам как се вижда на камера, това са генерали, тук е разузнаване, а това са солдати. И най-добрият пример, мъже, чалга дискотека. И някакви тръгват, някакви такива тестостерони, нали, въпроси. Си, да? Да, нека да бъдат такива. И как мъже комуникират в тази ситуация? Веднага се движи челюст. Това е една от костите, която най-много подвижна в череп на човека. Да. И всъщност това е абсолютно подсъзнателно. Какво ще ми кажеш? Той удар тук най-бързо се пада. Но... Да, но това вече ни до удара няма да стигнем, но самата идея. Преди да се стигне кой е алфа мъжкар, mm-hmm. кой е бета мъжкар. Аз мисля, че това е видно без да се демонстрира. Но това нещо е показател. Може да се каже, че това, което е вътре и това, което сме натрупали на този етап от живота си, се изписва по нашето лице. Абсолютно. Нали, човек не може да седи цял живот в плена на някаква, сещам се на бързо астрология, някакви звезди, или на твоя происход, или на своето родно място. Човек се развива и както няма да спрем да повтаряме, целта на човешкия живот е смисъла, който ти му предадеш с това да ставаш все по-добра версия. Така че по-добрата версия или обратното, това пък да бъдеш идеална долна граница, се изписва на лицето. Да, изписва се. Стреляй. Изписва най-много, знаеш какво обичам? Обичам какво? Бръчки. Аз освен, че физиогномист, че съм косметик и преди се борих с тях, а сега ги обожавам. Сериозно? Да, че бръчки това е нашите енергетични канали. Всъщност това показва как ние свързваме различни елементи в живота си. Твоите цели, твоите мисли, нали, твоите бръчки по чело са прекрасни, аз май съм ти казвала. Виж какво нещо казах, родно място, току-що си издадох родното място. Сериозно? Се казва сериозно. Виж, аз не хващам такива тънки моменти. В родния ми град, така казвам. Аз български го учих Монтана, затова смятай какъв български ми беше от самото начало. Супер си. Стреляй! За първи път не виждаш. Не знам как се вижда камера. От дясната страна, я наведи се по-малко. Не, така, да поблизо към мен. Аз много обичам колеги, тази бръчка. Колеги, казвайте. Е тази бръчка, много я харесвам. Тя вижда ли се тази сега бръчка? Сега започва да се оформя една такава хубава гънка, тук, там. Тази бръчка се казва бръчката на далечна цел или на силна воля. Така. Когато човек има някаква цел, тази цел и заради тази цел той е готов да жертва. Като мислителя на роден застанах. Прекрасна поза, между друго. Харесва само, ти това, което показвам. На статуята много интересно, това ще е една друга тема за Мандела, ефект за смяната на реалности. Ако накарам дори колегите да ми имитират статуята на роден, всички ще застанат ето така. Да. А истината е, че той е застанал е така. Но това е една друга тема, препратка. Много интересна тема за ефект на Мандела. Но конкретно, кажи ми за... И тази бръчката на дълга воля.
или на силна воля. Такава бръчка имат хора, които имат някакви глобални цели. Всъщност, глобална цел, говорим за готовност да жертваш себе си, своя енергия. Або има някаква маниакалност в мене от дете. Да, има и лошо. И виж, това е маркер. Как ще го използваш? Ето сега как се усмихна, колко добре се пука. Я, усмихвай се. Ето я, това е чудесно. Ако моите ученици по физиогномика гледат и виждат тая бръчка, те ще я отсънят. Може да се каже, знаеш, че има такава бръчка? Аз съм ти казвала на снимката на Йосиф Сталин. А затова им казах, че първо ще им спечела сърцата, после ще ги изтръгна. Шегувам се. Има един професор Амосов, той е доктор, който до 82 годишна възраст оперираше и има иновации в кардиология. Човек, който живял в операционната стая, разбираш? Отскоро ми излезе, но това вече е генето. Тук ми излезе една бръчка. Каква е тази бръчка? Това е бръчка за контрол. И за... Я загъни се. Угу. Точно в средата, това е бръчка на контрол. Масово дамите шибват тук ботокси, да. Какво правят, я крият. А това е бръчка, която издава, че ти контролира. Да, обичаш да контролираш. Обичаш да контролираш ситуацията. Ах, колко са хитри тия жени. Хем по-млади, хем да не си, че са командорки. Виж, това също психологично много интересно. Това, на което тя сочи, вече говори, че това нещо я пречи. Тя може да има пачи крак от всякъде и да не го забелязва. Какво е пачи крак? Тези мимическите... Да, мимически, които като... Те не издават, човек е много жизнерадостен. Зависи къде е вектор отива. Нали, вектор може да отива на бузата. Бузата е ресурс. Ако вектор отива на слепоочие, това е зоната на комбинаторика. Ако погледнеш на снимките на агенти на разузнаване, да. Те имат много широка комбинаторика, хубаво очертана. Обикновено слепоочието често при хората са леко стиснато. И при мен е обратно. Да, при тебе обратно. Това означава, че мозък постоянно бълва информация, постоянно някакви комбинации. Но аз предполагам да напишеш такива уникални книги, каквито пишеш ти. Ти нали знаеш, аз съм ти фенка, имам ги всички, цялата колекция. И естествено трябва да има различни... Ама това сериозно последните 10 години, за да се разширява. Да. И то се разширява и косата почва леко бяга. А тръгнали са вече заливите? Да, това е експлоатация на мозък, на челните части на мозък. И всъщност пак виждам от дясната страна, при теб има лека асиметрия. Ти толкова много готов да дадеш в социалния живот и мисля, че това предаване е също един от показателите. Ти даваш себе си. Благодарен съм на Мария Бонева, че ми дава такава възможност да имам собствено шоу в тази прекрасна телевизия с прекрасни хора. Код Хелт. Малко ми е неестествено, защото аз съм свикнал 12 години по медиите само да ме прекъсват, да отида за една тема, те да я сменят, да сменят гостите, да тръгна да кажа нещо, да ме прекъсват. Сега никой не иска да ме прекъсва и си се прекъсвам сам. Виж колко е хубаво. Да обобщим. Много се радвам. Физиогномиката или един изкаран курс, или четене на материали по темата, но най-вече практика, каквато ти предоставяш, може да помогне на човек в избора си, на бизнес партньор, за 10-ти път го казваме. Персонал. Сексуален, да. Любов. Найем на персонал. Персонал. Или да познаваме хората. Да. Във всеки един от нас е вродено в един повече, в друг по-малко, но вече конкретната комбинация може да ни даде по-бърз отговор и човек да не си прави илюзии и да преотврати любовна мъка, да преотврати финансови крахове, нали така? И да направи човек по-буден. Аз не много харесвам този момент, че ставаме будни. Когато няма ти да говоря скрия... нещо от екран на телевизия, ти вече можеш да филтруваш това, което чуваш. Когато се видяхме да... Искаш лично да ти напиша книгата, за което е голяма чест на умна и красива да надписвам. Пак си говорихме за физиогномика и подготвяхме това предаване. И те питах, добре, ти би ли правила бизнес с мен? Ще издавам зрителите. Валерия веднага скочи. Не, никакъв случай. Обясни, защо няма да за правиш? Че... Ма както ми го каза, кажи какво съм, какво животно каза, че съм. Пирания, акула. Акула на бизнеса. Заради дълбоката ви захапка. Да, да. Ти ще захванеш и ще... Такъв и първото, съм. И перфекционист си. Примерно няма да допускаш някакви грешки. При нас съм майка с дете. Нервите. Да, ще ми скъсаш нервите, ще ми искаш да се отдам. Да се отдам цяло на работа, така както трябва и да съм майка с дете и да... Всъщност, аз съм доста всеотдайна. Ако проектът, а всичките проекти приемам ги като част на моя живот, както ти ги приемаш. И аз съм много всеотдайна. Нямам такава дълбока бръчка, както теб тук, но вече имам за чатък. Може ли да се познае здравословния начин? Защото при повечето хора веднага е видно. Да. Но може ли човек, който е видно много здрав, да кажем стандартния, ходи, блъска в зали, спортува, киноа, какво ли не там, чията
Ти говориш за физическо здраве. Да, се набавам, му е мазала с маскарапоне мекиците, но нещо в лицето му да издава, че този човек не му е всичко окей, нещо, да, което абсолютно. Да... абсолютно. Зоната на очи, нали, тъмните кръгове, подутите. Значи е масло при фитнес, че това нещо да. С бъбреци ли издава? Ми, бъбреци, черния дроб, трябва да се види какво задръжка на енергия. Еми, те искат много бързо, взимат там едни добавки, штрак и вече са Рамбо. Всичко трябва да е в баланс. А сега, знаеш какво се занимавам? Сега изучавам славянска вихрева система. Славяно-арийски веди. Да, славяно-арийски веди. Много интересна система. Се оказа, че ние много малко за това нещо знаем. Тя има част. Аз намерих пътя да свържа физиогномика и това. Това ми беше въпроса. Как го свързваш? За това, че всеки един вихър има отношение към орган на лицето. Че орган на лицето има сетива. Това е нещо като руни или наистина за първи път чувам? Да, имат и руни. Това са вид... славянски. Това, всъщност това са наши предци. Тракийските племена, те също имаха руни и подобна писменост. Ние говорим за моите предци, за твоите предци, за нашите предци. Дали има украинска територия? Факта, че ни останала само ракията. Тракия, ракия. Но да ти кажа, знаеш какво е интересното, че за индийски веди всички знаем, аюрведа за колко време, за китайска нетрадиционна медицина, за китайски традиции, за японски традиции, за японски самурай, за какво ли не знаем? Какво знаем за веди, за славянски веди? Нищо не знаем. Аз за първи път чувам. И се оказва, че тази информация много сложно се намира. Ти не можеш да поръчаш книга да си купиш, да. Тя не се продава. И аз как започнах по-дълбоко, има толкова интересни моменти, точно за теб, за реално, за ти твоите намираш книги. Връзка между всички тези неща. Всеки вихър има определен, който съответства определен орган. Добре, ще на ми пратиш материали, ще се подготвиш, ще направим, аз всеки един гост го карам, айде не да се закълне в Библията, но да обещаш, че ще гостуваш пак. С удоволствие. Зрителите ще имат възможност, те сега имат възможност да задават въпроси на официалните страници на Code Health и въобще всички платформи. И на други водещи от Code Health. Но конкретно, има ли въпрос, ти имаш телевизионни изяви, освен шоуто, което спечели? Това преди малко, преди малко исках да ти го задам този въпрос. Въпрос в предварителния разговор, въпрос, който много искаш да ти зададат, а не ти го задават. Свързан с работата ти. Кой искам да ми зададете, да ми го задават? Защото те са едни стандартни въпроси. Да, какво е физиогномика, какви школи? Не съм се замислила какъв такъв въпрос. Всъщност аз ако искам нещо да кажа, на мен не ме притеснява да спре да си го кажа. Аз съм същия. Добре, помогна ли ти физиогномиката на теб и твоето семейство? Абсолютно, да. Първо, нали... Да се чувствате много по-добре в тази реалност. Ние сме 16 години брак. Нормално. Браве. Ти като психолог знаеш. Има момент, когато всичко се превръща в един битовизм. И изучаване на физиогномика отвори ми очите на мъжа ми. Аз започнах да го гледам под друг ъгъл. Всъщност аз започвам да виждам силните му страни, където в един момент виждах само слабите му страни. В един момент само минуси виждам, разбираш. И когато ти вече можеш да обясниш, да, той мисли не така, както мен. За това, че процеси минават по-различни. Знаеш колко важно нещо казваш в момента, че това е ключ за запазване на много български семейства. Да. Нали, когато чрез физиогномията си обясниш не толкова видна част от характера, видиш силни черти, които си забравяш, защото когато сме влюбени, нарича се ефекта на бинокъла. Да. Ти виждаш всичко лошо с обърнат бинокъл. Да. Нали, далеч. Когато поживееш с този човек, виждаш... Обръщаш бинокъл. Ти го обръщаш, обаче виждаш недостатъците толкова големи. Времето не тече да се телепортира. Буквално имаме минутка и половина. И обещава си да идваш пак. Задължително. С огромно удоволствие. Знаеш, че съм ти фенка, няма как да Аз също на теб. Идеята е да бъдем максимално полезни. Има ли нещо, което хората могат още сега да научат от твоя фен страница, бизнес страница? Да, те как могат се, как да се казва страницата? Физиогномика България. На кирилица се изписва? Да, на кирилица се изписва. Инстаграм също защото имаме, Фейсбук. Защото ми излиза от ти споделяш доста полезни неща, които хората могат да се запознаят и да изберат дали да дойдат на обучение при могат теб. Да се запишат за обучение. Старай се цените да не се скъпи. Наистина давам много материал за много по-малко, отколкото инвестирах аз, когато учех. Разбирам ситуацията с COVID. В онлайн мащаб го правим, нали, да. За да не слагаме хора под някакъв рисък. Се опитваме всичко да бъде максимално полезно и флексибъл, да, компактно. След последен въпрос, след всичките ти знания до тук и сертифициране, случвало ли се пък да те излъжат, въпреки всичките ти знания? Ами, честно да ти кажа, може би аз просто не комуникирам с такива хора, които се опитват да ме излъжат, разбираш, и затова нямам такъв опит, не мога да ти кажа. Не, по принцип е сложно.
Знаеш, че една жена сложно да бъде излъгана. Само когато тя самата иска. Да. При нас, наша виталност, виждаш моята дълга коса, тя доста ми помага с виталност, аз черпая витална енергия. Свързвам се своето древо на рода, аватар, знаеш, аватар. Да, любим филм. Директно на финала, често съм си позволял да казвам на семинари или предавания, не бързайте, не сте толкова добри физиономисти, физиогномисти и много пъти човек не е задължително да бъде лош. Той просто може да е смотан. Да. Много пъти изражението му. Но бръчиците и комбинацията от тях не лъжат. Не. Можем ли да завършим абсолютно, така? Абсолютно, да. Благодаря ти от цялото ми сърце, че си наш гост и съвсем скоро ще се видим. Благодаря ти. Хората, зрителите на Code Health ще задават конкретни въпроси и ще отговарям. С удоволствие ще отговарям на тях. Умна и красива. Благодаря. На вас, каквото сте си заслужили. Цунки.